Добре дошли в канала за кулинарни изкушения Delicious Vibes. Днес ще ви представим козуначен крем карамел. Да започваме! Купа разбиваме 6 яйца с една чаша захар. Разбиваме сместа добре, докато захарта се разтвори. Към яйчената смес добавяме и 1 литър прясно мляко. След това добавяме и няколко капки ванилия. Карамелизираме една чаша захар и добавяме в купичките за основа на нашия десерт. След това си добавяме и козунака и заливаме с яйчената смес. Изпичаме във фурната на водна баня за около час на 150 градуса. Когато десертът е готов, гарнираме с сладолед и пресни плодове.